Оляха с тяхната царевица. Митко, ти кога ще ми върнеш царевицата? Какво искаш, Георги? Нали бай Коли ти дай парите за нея, бе? Слушай, чакам те година и половина, писна ми реч. До 3 дена не ми ли донесеш царевицата с карицата, ще иба майката, Ти напсува ли, ма? Стига, Митка. Мам да храня жена и деца, Гей си работа, бе, Георги. Кома интересува? Ще иба майката, педерас. Връщай се веднага. Гошо, ти остай царевицата ми, той имаше и домати да ти даде, и краставици, и зарзават. Ма ние нали при байто ще щяхме хубаве, Георги? Не даваме с този педерас, до кога се занимава с тази царевица? Половин година ги чакам. Георги, само не дей посяга на момчето, виж го колко човечеце. Ко да го правя, да го иба в майната циганска, да го иба. Сега ще му иба, путката майна ще му иба. Няма го бия, ма ще го накарам да ми върне царевицата, мамичката му не. Митко! Димитре! Чакай, Мите! Слушай, Мите, извинай са те и дета напсуеха, ама виж сега, аз ти дах цареца, а пък ти не ми даде пари. Аз жена и деца имам да изхранвам. Или парите ще ми върнеш, или царецата. 40 лапета имам. Аз не мога да се съобразявам с сумати хора, моите момчета. Кога направи мене? Аз, нали така е, че и семейство изхранвам? Чакай, ма за ко бягаш, Майка ти да иба! Бай Коло! Излез, бай Коло! Гошо иска да ма би, излез! Гошо, да оставиш веднага момчето, защото и сега като изляза, като взема и бай ми така, ще ти иба путката майна, въшло! Няма да го бараш! Ко стана, Ще ти иба звънеца, ще ти иба! Майка ти ще иба! Той ли бай Колю, Да, ама нещо май припаткал. Бай го в дартака. Тъмън сварих ракийката, ма пишмен станах. Ела, че почерпя. Най-хубавата карнобатска ракия, която сте пили някога. Ма за един път ракия. Майка ти бъжлек. Кой иска ти имам и винци? Не го, че ако искаш тогава с моята почерпя едно мизио. Знаеш кой хубаво? Ако искаш, кусе, искаш? Виж се, Колю, тук става просто за моята царевица. Момчето кае, че ти ще я платиш на мен. Нищо няма, че плащам, бе. Путка майна, цигански номера ли ще ме правиш? Дали кажа, че ме платиш, бе? Ще платя като пръдни гущера. Майка ти ще иба, селянин, искам да те бия, Ако извикам батко си, знаеш какво ще стане? Аре, извикай го, какво ще ми направи, бе? Ще фани с майка ти и ще бей двамата. За майка ми само няма говориш, майка ти ще иба, педарасча мръсно. Пенсионер, къв ти е проблема на тебе? Не, бай, Георгия, пак си пиял, мама му стара. Няма проблем с тебе, човек. Само искам да ми закачаш момчето, моля. Так тебе като откраднаха чеса на всегмен, нали ти рива? Откраднаха го, ама тебе, какво те интересува за моя чесън, бе, табак? Не ме интересува. Аз мога и сам да се оправя, ама не ме карай сега да викам бай Тошо. Тошо! Мокни ще стане проблем, бе. Вчера от зимницата правихме брашно. Вижте кой ще стане сега, като го фърля в огъня. Глей сега! Джуф! Ти нещо мой да опече цяло агни, бе! Гошо, айде да отидем до стамат да вземем агни, бе! Идей ти я агни, аз имам кокошки, бе! Коло, виждам хуй в огъня! Къв кой ти каруца? Сетих се за царевицата. Спокойно, так, виж го кия човек, бе, да му върнеш царевицата. Хубаво. Вътре 2 врабчета май са и бъд, бе. Тогава ако искаш ще набия една чекия, бе. Да, ама трябва да ви призная нещо. Оне ден ме скопиха и сега нямам ташаци. Ти ако нямаш ташаци, как ще направиш чекията? Никак.
се разплача. Спокойно, моето момче. Орен ден скупихме коча и май запасахме дети. Ще отида да ги взема. И сега на всичкото отгоре този дъртя ще ми сложи мадена коч. И как стане сега с работа? Гошо, иди при него малко, Виж сега, Мите, ще разправям за... Ей, Митко! Та нося ли ма дети на кочата, мън ги сложих в трубичка да ти е по-удобно!